Здравейте и добре дошли, уважаеми зрители, в следващото епизодче на Assassin's Creed Odyssey. Продължаваме точно където приключихме миналия път, а именно стигнахме до остров, то по-скоро не е остров, полуостров, взехме шампиона, но той взе, че като отидохме в Елис, взе, че падна и се удави. Съответно, Касанда трябваше да го замести. Сега отиваме да говорим с организатора на Олимпийските игри. Нали, съвсем първоначално. Първите версии на Олимпийските игри. И да, желая на всички приятно гледане. Надявам се да ви хареше епизодчето. Да ви харесва игричката. Честита нова година на всички. Живее много здраве, много щастие, много любов и много успехи през новата година. Както на всички вас, така и на мен си го пожелавам. Много успехи. И се забъркваме с нещото епизод, че уважаеми зрители. Айде. Продължаваме и тази година с супер готините игрички. Приключваме това, което сме започнали и се забъркваме с нови лудници съвсем скоро. Ще има доста интересни неща в моя канал. Също така пътувания, влогчета. Много неща съм замислил, така че се хубави работи, се забавни, надявам се да ви допаднат, уважаеми зрители, за всички, които за пръв път се включват в моя канал, ги приветствам, надявам се, че ви е приятно с нещата, които правя и начина, по който ги представям. Айде да го видим тоя. Сега ще се пляскаме тук. Уп. По-бански, уважаеми зрители. По-бански ще се пляскаме. Айде, ще биеме. Маняк. Не. Вижте колко е здрава Касандра. Айде, маняк. Добре, победихме го тоя. That was but the beginning. What? Now that our contestant is warmed up, let's see what she can do against Erastos. То още риска, бе. Уважаеми зрители. Айде. Чакай, бе, само не замахвайте къл, бе. Че без оръжие ще те пръсна. Тарикат. Перфектният додж. Бих казал аз. Айде. Пребихме го и то. Не сме приключили, бе. Също кой ще се пляскаме още? А срещу големия. Вашият шампион. Той беше голям, уважаеми зрители. Ама ще го пръснем, вижте. Каква е здрава, секси здрава мацка. Касандра.
Давайте го тук да го почвам и него. Давайте го почвам и него. Значи след малко ще го почвам. Уважаеми зрители. Зачудиха се тия тарикати. Кво ти има, бе? Алкибиатис, нещо му е лошо. Не е добре. Пили са ефтино вино. Развалено, да не е отровен нещо. А да? Тия да не са опитали да го отроват това. Имаш някакъв спомен, бе? Добре. Дайте, да ми точно, дай ще ги търсиме. Ме някой се опитал да го отрови той. Много е доверчив той. Но... Айде! То тарикат е култист ли, бе? Ще пръсна, бе, какво си мислиш ти? Така ми... Добре, айде! Айде, уважаеми зрители. Ще го пръснаме то. Култист. Това ни е нашата цел. Нали, една от целите. Ето го там, къде ми се разхожда. Ева тук са ще те оправим. Една от целите в игричката, това е да пръснем всичките култисти. Да заличиме култа на Космос. Айде! Той е лесен, уважаеми зрители. Няма какво да замахваш тарикат. Защото... Те пръсвам. Слаб си. Айде! Добре. Още един култист е долу. Добре. Приближаваме се към това да ги... към целта, нали? Да ги изчистиме всичките. Калиас. Долу взехме някакви обувки. Така. Айде зачеркнат от списъка и тоя. Още доста ни остават, но това не ме притеснява. Аз не бързам, ще ги избиеме всичките. Ще ги намериме кой къде е. Но първо, нали така, в последствие ще ги чистиме, ако ги, нали, засечеме да ги намериме. Но след като приключиме с основната историйка на играта, се впускам директно в това да ги преследвам, да ги търся, за да ги победиме. Но за момента, както казах, ми е целта да следваме историята, главната мисия за Одисея. Съответно, ние после имаме още други такива мисии, странични, които ще ги цъкаме. Но като му дойде времето. Сега идваме насам да говориме. Тук с някакъв... Century of Olympia, where the greatest athletes compete for fame and glory. Добре. Айде. На банкет.
Айде се шуваме, с кого ще говорим тук? Абе, това няма ли врата, бе, тук някъде? Ще трябва да се катерим. Добре. Ще инвестигейтме тук цялата къща ли? Инвестигейтваме всичко. Тук на банкета, ама не мога минем от тук. О, тук. А? Тук ли сме? Не сме тук. Чакайте, от къде мога мина? От тук. О, да, от тук е. Я. Not rotten. This proves it. Poison. It must have been added to the food and wine. Явно в действителност има отрова. Която... Кои си тия прасета тук, бе? Кои си тия меса, бе? Откъде е, бе? От... Не от тук, чакайте, бе. Някъде... Не го видях това. Това мрак тук не видях откъде трябваше да го намирим това. Сега ще го намерим, някъде съм пропуснал нещо. Тука... Нагоре. Не може? Не. Чакайте тук. О. Слава работа. Добре. Supply list for the celebration. And the merchant's name. Time to pay this Priam a visit. Айде отиваме. Да говорим с този маняк. Да видиме аджиба защо искат да отрият нашия човек. Макар че това не ме очудва, защото те се опитват нашето обкръжение да го съсипат. Hmm. A few of Drachmi. My friend Alcibiades may already be dead, and you're talking about Drachmi. The golden boy. I was there. He didn't have much. If you can get him the antidote, he'll survive. Tell me where he is. You're sure to have it at Fort Coroibos. Къв е тот? Къв е тарикато? Look there. Добре, бе. Ще пръсна, ей. Не ми бягай такъв, не ми бягай. Как ще троиш тук нашите хора, бе? Вика, аз ги направих по-лека. Вика, само и само да ми плати. Ей, айде. Плати ли ти вече? Типа само не ме гони тук. Да не те почвам и те. Сега ще трябва да намериме антидот, с който да изликуваме Алхибиатис.
Хиподрума. Само на хиподрума няма хуя. Да. Значи някой иска. Някой иска да го убие. Да заличи нашите съюзници. Няма да им се получат нещата. Викаме си Фобус. Фобус! Ела тук момчето ми. Хайде. Тук като сме в близост до е такива градчета, крепости и го цъкаме само на тръст, не може тук гълъб да... Вече като отдалечиме и той сам си превключва. Фобус. Ето. Виждате как ускоряваме. Мърдай. Ти ме търсим антидот. Е, там горе сигурно. Мецо! Чака, не ми изкачи така, бе. Кой ми се разхожда тук по пътя? Се носи от тех. Я? О, тук има крепост на тиняните. И сега ще ги и така, бе. Сега ще пробваме, ако мога да вземем антидота без да ги думкам. И без да ме видят, нали? Понеже сме си стелт играчи, така. Че са доста. Доста са и ще се опитам, уважаеми зрители, да откраднем антидота и да се махаме без да ги пръсвам. Но ще видим. Ако ни забележат, ще ни усложнят малко работата. Така. Чакайте. Антидота ни е тук на 40 метра. Не! Не ме виждаш. Не ме виждаш. Тук трябва внимателно. Как? Щом никой не го охранява това. Претършуваме за кинти. Ми се мутае тук. Ето там долу има съкровище. Ти му го вземе. Никой не го пази. Айде. Така. О, нова дрешка. Добре. То ми идва нещо тук насам. Така много смело. Ела бе. Така това е ясен. Тук вътре. Да, да. Не ми бягай бе, не ми бягай, ела тук вътре бе. Айде. Така. Вътре, за да не привличаме вниманието. Така. Добре, още не са ни усетили. Все още. Така. Дайте се промъкваме. Я от тук, така. От дърво на дърво.
Така, тук тихо. То отива. Тихо, маняк. Ууу, тука сме, ние сме точно на правилното място. Ай! Взимаме антидота, уважаеми зрители. Трябва да занесеме антидота на Алхибиатис. Отиваме. Отиваме изобщо... Не мисля... да се занимавам с тия. Това, за което ми беше нужно, дойдохме, взехме го, така че се умитаме. Изобщо даже и не ни забелязват. Тихо и незабележимо се махаме. Тиме при нашия човек. Ева тука. Айде. Изчезванте. Айде, махаме се. Успешно. Успешно, уважаеми зрители, защото иначе може да ни замотаят супер дълго време. Къде си, маняк? Айде, бързо тук. Алхибиатис. Бързо фаст травел, уважаеми зрители. Отиваме, даваме му антидота, за да се излекува то. И ще видим какво следва тук нататък, нали? Съответно. Така. Къде е нашия човек? Там. Айде. Два на вас. Here. I have the antidote. Жив ли то? Жив. Пине, бе. Пияницо. Кога ще пил вино, не ще се натровиш. Още искаш вино ли, бе? Антидота му е грозен така на вкус. Гаден му е. Нека си не му влиза, как тре. Иска да прокара с вино. Тарикът. Кво? Се връщаме пак към олимпийските игри ли, бе? Така. Та, по-слаба е. Добре. Че да кажа новата дрешка, ама нещо не. По-ниски са и показателите, така че продължаваме така. Ай. Панкратион. Ти имаме там. Ти си стоят тук, добре.
някакъв мърсенари ме търси. Как ще паднем точно па на него, бе? Остави ме на мира, ей. Остави ме на мира да не те пръсвам, ей. Стига, бе. Ти ме говори, бе. Стоя другия. Ей, тарикат. Ще се биеме ли срещу други шампиони или няма? Или ще ни дадеш титлата директно? А? Да не се бавиме. Примерно. Дориус. Дориус беше то бачицата, уважаеми зрители, техният шампион. Айде да го пляскаме и него. Той е следващия ни опонент. Така че... Не. Давай го. Съближи се. Съближи се, Касандре, да го пръсваме. Ай, е, вижте каква е. Каква е културистка? Бикини фитнес. Къде си, бе? И какво като си толков? Сега ще правя набързо. Ай. А, да бе. Груп си! Ай. Това беше супер лесно, живи зрители. Детска игра. Thank you, thank you. Thank you. Пръснах шампиона за 2 секунди. И това ми било шампион. The gods have looked kindly on these. Леко, бе. Наш шампион. Спарта! Добре, много яко. Новия шампион е Касандра. Аре, виме са. Какво ще следва? Я. Имаме нови екипаж, такъв. Може да си сменяме екипаж, уважаеми зрители. Да не са меджаите, а да са... някакви гърци. Така. Тука? Това е по-добро, като че ли? От това.
Това е по-добро обаче. Но път така. Дерза. Какво е по-готино. Меджайте. Ето тук мога да сменяме жени. Мъже. Жени, мъже. Ще станеме с меджайте. Меджай, жени, асасини. Барбериенс. Не. Добре. Така. Продължаваме. Сега. Какво правим? Тук имаме. А да, това е. Това е нашата Одисея. Ще се връщаме в това ли, бе? Връщаме се при кралете от Спарта. Да, бе, верно, че трябваше да... Трябваше да разобличиме кой от двата е част от култа. Досещам се вече какво беше. Какво беше в началото, преди да ни пратят на тия задачи да изпълняваме с Касандра. Знаехме, че един от двата е част от култа, но сега трябва да го разобличиме кой е. От двата точно. Да. И като го разбереме кой, ще го пръснем и него. Още един култист. Къде са? А тук плюсваме се в басейна директно. Айде. Добре. Пред тронната зала трябва да говорим с майка ни Мирини. Добре, отиваме. Отиваме. След което... Мърдай. След което ще... Видим какво следва. Чакай, кой те питал те? Ние сме тук по задачи. Какви си ти работи? А? Ще ми каза да се дръпвам. Разбира се. Не е много ясно. Но моя пърпус тук е да върнеш култиста кинга. Ти правиш твоя мъдър прауд, Касандра. Но си ли сигурен, че имаш достатъчно пръв, да акузираш го? Разбира се, как. Много ясно. Съм сигурен. I'll gather the air force and meet you in the throne room. Mm-hmm. See you in the throne room. Айде. Дайте го разобличаваме, то търкат. Мръсен. Стига се тъй от тук под прикритие, вътре. Да управлява и да си прави плановете. What are we waiting for? Чакай, бе. Това не става тук така. Ще чакате как... Must have achieved some success to earn this adoring crowd. Точно така, ние спечелихме. Though I had to enter the games and win it myself. Very good. But what of our Pancration champion Testicles? There was an accident. Малко падна и се удави и го изедоха кулите. What about Viotia? Точно така, съответно унищожихме и Стентор. Но за това няма му кажем, защото се ядоше. Against whom?
Все си мислим, че е млад и вжем зрители. Ще избереме него. Е, той е. Вижте как. Ууу, този момент, видяхте ли го? Точно така. Играта как така ни го насочи ни го. Каква шега? Нема никакви шеги. И пак ти няма доверие. Стига ли? Ние даваме доказателства, съответно. Ефорите са продажници. Уважаеми зрители. Вижте. Това е. Е, няма какво те наказа за тебе. What say you, Archidamus? Cassandra and Marini of Agian. Your names are cursed. May the Cryptia hunt you and the Eelopis get the meat from your bones. Agreed. A wise rule. Това тарика ще си плати, уважаеми зрители. Too bad you don't have a mask or a black cloak to save you this time. Ето. You were there. In Delphi. Добре. Ти ще стараш, маняк. Добре, добре, добре. Еми, уважаеми зрители, аз мисля да сложа край на днешното епизодче на Assassin's Creed Odyssey и следващия път с Касандър ще гоним тоя. Ще гоним тоя маняк и ще го пръсвам. Няма друг вариант. Ето как. Как ще ме изфърлят така като куче, бе? Нали ще ги убия после. Той е, да. Той е и съответно той си призна. Добре, там ще си видиме, но това ще се служи. Ето, това ще се случи, уважаеми зрители, следващия епизод. Тариката мръсен, аз ще маркнем и ще пръс следващия път, уважаеми зрители. Ако искате да не изпуснете това как побеждавам тоя тарикат, не пропускайте следващия епизод. Ако днешния ви хареса, отсъкнете лайк и се виждаме много скоро следващия епизод. Това беше всичко от мен. Чао-чао!